Констатацията на медицински одит идва още през септември, а проверката след сигнали на самите пациенти. Одитът е проведен от 10 до 14 октомври по поръчение на Национална здравноосигурителна каса. Аварията в центъра на 1 октомври и два дни по-късно смъртта на пациент прави така, че докладът мистериозно изчезва. Беше скрит от нас. И затова се наложи да се изисква по закона за достъп до обществена информация. А данните в доклада са стряскащи. Персонала не е вакциниран срещу хепатит. Пациентите не са имунизирани срещу хепатит. Другото е, че апаратите, два от тях са надхвърлили 30 000 часа. Третия бракуван. Има други нарушения на правилника за вътрешния трудов ред, за технолозите, които трябва да отговарят на изискването да са най-малко средни специалисти с образование по електроника или контролно-измервателни прибори и автоматика. Двама от тях са с такова образование. А третия е локомотивен машинист и няма нито едно от тези образования. Според ръководството на болницата, персоналът не е имунизиран още при предходното ръководство. А по въпросът за локомотивния машинист не виждал проблеми. Ми сигурен съм, че примерно не е по-некомпетентен, отколкото ел техниците в Монтана. Защото там са ел техници, завършили електротехникума в Монтана. Пациентите обаче са категорични, че ще си търсят правата в съда. Ще търсят отговорности от местната здравна инспекция, защото не е направила качествена проверка, а в доклада на ведомството пише, че всичко в хемодиализния център било наред.